Здравейте, приятели! Намираме се на една планета. Както виждате, изглежда има доста серни така, наслагания на повърхността, така че виждаме жълта, така скалите. Обаче виждаме нещо много интересно в момента. Виждаме сблъсък, снимката е направена с Хъбъл. Разбира се, монтажа е мой, че сме на тази планета, разбира се. Виждаме, така бихме го видяли обаче реално, ако сме на така планета, нали, в видимия обсек на тези две галактики 45-67 и 45-68 от NGC. Виждаме сблъсък на две галактики. Значи ние като чуем сблъсък, ние си представяме кой знае какво, някаква катастрофа, нали, кинетичната енергия на един обект отива и така размества морфологията на другия обект и обратно, нали? Но при галактиките въобще не е така. Сблъсъка е съвсем мек, съвсем лек, въобще няма тия сътресения. Даже вероятността да се сблъска звезда с звезда или планета с планета е изключително малка. Така че това е сблъсъка на галактиките. През тази лекция се занимаваме с изключително екзотични галактики и изключително така екзотични невероятни обекти, за които може даже въобще да не сте чували. Но това е просто една съвсем малка част от творческата мощ на Бог и аз смятах за нужно да ги включа в тази лекция и да ви покажа и да си направим заключенията от това. Сега, ето вижте, тук това е една позната снимка вече. Това е галактиката, двете галактики, антени се казват тези галактиката, антени, където в момента се сблъскват даже. И какво ще стане? Те ще станат една голяма галактика. Сега, взаимодействие между галактиките са така сравнително чести и така те допринасят за еволюцията на галактиките. Ако, примерно, няма сблъсък, ами така минат една до друга, просто пропуснат, тогава стават едни гравитационни взаимодействия, в което галактиките започват да се раздърпват и започва обмяна на газ и на прах. И такива сблъсъци между галактиките имаме само когато галактиките вече преминат една в друга и имат достатъчно импулс да не се смесят, просто е така, за да стане. Просто се сблъскват и минават, се получават едни такива интеракции, взаимодействия. Сега, веднага трябва да кажа, значи газа и праха взаимодействат, когато се сблъскат две галактики. Но звездите не взаимодействат. Това е много важно ние да разберем. И разбира се, сблъсъка между двете галактики, както виждате, нали, това са били две спирални галактики, вижте на какво приличат сега. Хубавата им спирална форма им се развалила, ама така е, като искаш да имаш другарчи. Нали, развалят се формата, нали, не си така лъскав като преди с другарчето, нали. Могат вече да формират и тези ленти, които казах в средата, които забелязваме и тук, нали, в горната галактика, да започнат да правят, нали, и опашки, нали, както и тук се вижда, така, нали, и много, много структури, нали, кръгове. Това става, като се сблъскат две галактики. В другата пък крайност са смесванията на галактиките, когато импулса, знаете много добре, беше, нали, скоростта по масата.
когато импулса не е достатъчен, така че те да преминат една през друга, то тогава, нали, понеже скоростта е по-малка, те се смесват. И просто става една голяма, по-голяма галактика. Ако си спомняте преди две лекции за галактичния куп Куршум, който ви казах, да бяха два галактични купа, които преминаха един в друг и си взеха черната материя и си оставиха газа, го оставиха по средата. Беше много интересно това нещо. И разбира се, че ще има промяна в морфологията, нали, в формата на галактиката. И ако една от галактиките е по-масивна от другата, то тогава ще канибализира другата. И докато голямата галактика ще остане, нали, така по-непроменена, малката ще изчезне. Нали, и малката просто ще бъде накъсана на парчета. Сега Млечният път е точно в процес да канибализира една малка галактика до него. Тя е Джудже галактика в Стрелец, нарича се елиптичната Джудже галактика в Стрелец. И също така една също пак Джудже галактика в голямо куче. Сега вижте и каква красота, нали, на сблъсъка на ЕСО 593-8. Вижте тук как се сблъскат, и ако това нещо имахме възможност да направим, да забързваме времето, кой знае какви красоти ще могат да се наблюдават, особено ако се наблизко. Сега има компютърни симулации, където компютъра включва така много хиляди обекти, за да може да направи такава симулация. И му отнема дори на най-бързите компютри една вечер, понякога даже и цяла седмица, да направи хубава симулация и да се види той танц, нали, какво представлява. И накрая се получава една елиптична галактика. И вижте, тук се вижда много интересно, че има ярки сини звезди. Значи ЕСО 593-8 е в съзвездието Стрелец 650 милиона светлинни години от Земята. Сега, какво става, когато имаме такъв бавен сблъсък, и когато какво става с тия две галактики? Нека си представим, примерно, че една малка галактика се сблъсква бавно с Млечния път. Ето тук е Слънцето. И тя, виждате, тук идва така, после се забавя и прави такива кръгове. Сега искам да ви дам формулата, сега не се плашете от формулата, за да знаем просто кога триенето между тези две галактики ще е по-голямо и, нали, те ще се забавят и ще се слеят. Значи формулата е много проста. Константата G на квадрат по масата на квадрат по ро, по плътността, която е делено на скоростта на квадрат. Значи, ако скоростта е малка по тази формула, то тогава триенето ще е голямо. Ако масата е голяма също, то тогава и пак триенето ще е голямо. Нали, плътността не е нещо, което то е дадено. Нали, не можем да променим плътността, но и же не можем да го променим, то е константа. Но с тези две променливи, нали, масата на галактиките, които се сблъскват, и скоростта, ние можем да видим каква е фактически силата на триенето точно по тази формула. Сега, когато имаме пък по-бързи сблъсъци, пак по същата формула, ето вижте, тогава тази галактика нарича се колелото, защото прилича на колело на каруца, нали, или на колело на велосипед, или на каквото искате, с спици. Тогава триенето е по-малко, пак по същата формула, скоростта като е голяма, триенето ще е по-малко, и то тогава какво става? Газ бива изхвърлен с огромна скорост в такава структура като пръстен,
Ето вижте тук, нали, ето и тук са, нали, тези два обекта, това е централни обекти тук, който. Вижте, този газ тук се изхвърля толкова навън, че прави тази структура. Ето пък тук вижте още една невероятна снимка това, където се вижда една галактика да просто да преминава през другата. Вижте какво става, с огромна скорост преминават и затова няма толкова триени и се получава също такава структура, както и на колелото, на тази галактика колелото, която е в съзвездие Скулптора, на Южно съзвездие. Напомня ли ви това, тази структура, напомня ли ви на нещо? Ако си спомняте, като разглеждахме свръхнови звезди, 1987A46SN свръхнова, 1987A, виждате точно това пръстен от изхвърляне на газове. Нали, по същия начин тук виждаме, че се получава и точно това изхвърляне на газове, само че тук е вече в огромни мащаби, не е като в свръхновата, нали, 46S 1987A. Нали, тук не се дава нали, подобна структура обаче, пак такова изхвърляне на газ има. Сега, интересно нещо е да забележим и когато станат гравитационни сблъсъци, тук виждате една много интересна галактика. Вихрушката или водовъртежа, как ще преведете, Уайлдпул, е в гравитационна колизия, гравитационен сблъсък. Вижте, то едната е по-малка, много по-малка от другата, от M51, но пак също много красива, като M101. Когато, понеже те не се виждат от Африка, като са един път, като отидах във Варна и посетих моят приятел Иван Иванов, който е мой учител в Стромди. Като го посетих, му казах: Иване, дай да видим сега M51, M101, че нали, не мога да ги видя от Южна Африка. И той каза: аха, ще стане. Я виж тук морското казино отсреща пълно свети. Така че първото нещо, те са правени с Хъбъл, тези снимки. Може да получите нещо подобно, само че трябва да имате телескоп и трябва да го оставите така с голяма експозиция. Така просто като го погледнете, просто ще видите едно сиво петно. Аз съм виждал галактики, но те въобще не се виждат така, нали, както тук ще се виждат. Така че гледането на галактики ще е повече разочарование за вас, които смятате да си купите телескоп, за да видите такова нещо. Такова няма да видите. Така че тук се вижда точно едно гравитационно взаимодействие, точно както приливите. Ако си спомняте лекцията за приливите, припомнете си, заради диференциалната сила имаме приливи и на едната страна на Земята, и на другата страна, към която е обърната на Земята, защото имахме две сили, въртенето на Луната и на Земята и на Земята около Слънцето и привличането на Земята от Луната и от Слънцето. Значи, имаме привличане, което зависи от разстоянието. Колкото е по-малко разстоянието, толкова по-голяма силата на привличането. От друга страна имаме въртенето, като силата на въртенето там пък е право пропорционална на разстоянието. Тоест, колкото е по-голямо разстоянието, толкова повече силата на въртене е по-силна. Иначе ще излети обекта, нали? Трябва да го държи. Може да си припомните формулите, ако ви е интересно. То е математика за пети клас. Нали, в лекцията, която ви дадах. И затова имаме от двете страни на Земята имаме приливи. И към тази, която е в момента Луната е до нея, и към обратната страна, защото тези две диференциални сили, едната е право пропорционална на разстоянието, а другата е обратно пропорционална. Гравитацията е обратно пропорционална на разстоянието. И те точно така са в противоречие. И затова едната сила тук е по-голяма, пък другата е по-малка. Пък другата сила, гравитацията тук, нали, близко до тази галактика, примерно, е по-голяма, но пък силата, нали, която се причинява от това въртение, която е пак, нали, има
Гравитация обаче, тя се нарича центростремител, аз няма обичам тая дума още да използвам, защото такава сила няма. Тя си има определена сила, която се въздейства с въртенето. И затова се виждат, виждате, тук един е ръкав леко разкъсан. Към, както виждате и той. Тук обаче нямаме галактика. Нали, виждате, че точно поради разликата или difference, там се казва диференциална сила. Нали? Диференциала или разликата между двете сили се получава. Това, така че казвам, като чуете някоя дума, въобще не се плашете от той, диференциална сила и така нататък. Просто разликата на двете сили причинява това раздуване, както и при приливите на Земята. Сега, на това взаимодействие, ако беше малко, сега вижте две черни дупки в центъра на сблъсъка. Вижте какво става. И вижте какво излъчване правят. Това е когато две галактики се сблъскат с черни дупки, масивни черни дупки в средата. Вижте какво става. То е просто нещо невероятно. Това излъчване, което се получава вътре с рентгенови лъчи, е просто ужасно. Ето вижте, тук е с оптична светлина и тук е вече с рентгенова светлина. Вижте какво се получава. Тук е просто ужас. NGC 6240, ако искате повече информация на Google да си го видите. Сега, радиогалактики, то е един така интересен предмет, нали, на радиогалактиките. За какво става дума? Нали, галактиките излъчват радиолъчи. Тук виждате Херкулес А, свръхгигантска елиптична радиогалактика. Тук се вижда, нали, ето това е. Радиогалактиката е галактиката с огромни райони на радиоизлъчване. Тук се виждат, нали, тези два огромни района около тази елиптична галактика, които точно не се смятат част, физична част от галактиката. Нещо, така е, обаче въпреки материалите излизат, те радиоемисии излизат от галактиката, така че малко така хлъзгав предмет. Значи те излизат извън видимата и структура, както се вижда и тук, такива струи, ако си спомняте, както имаше и при неутронните звезди и при черните дупки, само че тук има вече галактика и тук вече не са нали, частици, тук са вече радиовълни, които се излъчват с такива огромни струи. Ясно става, че дума може би, че има активно галактично ядро, което прави това нещо. Значи радиогалактиките се класифицират съгласно, казва се, Фанаров-Райли класификацията. Въобще индейци си играете да го помните даже, или FR. Значи FR1 са по-малкият клас, те са с по-малка светимост и показват едни такива струи, които са по така раздърпани, по продълговати. Докато втория тип FR2 са по-чести, както и тук, нали, Херкулеса, показват точно такива големи части. Две части. Те се наричат, нали, на английски лоб. Част или хемисфери, както искате го наричайте. Те са двойни, често са симетрични, както тук. И се виждат така с елипсовидна форма. Могат също да бъдат класифицирани като гигантски радиогалактики, които радиоемисии, нали, така са разтегнати до 3 милиона светлинни години. Примерно Алкионеос е точно така галактика, FR2 клас радиогалактика, която е измерена да има 5 мегапарсека. Това са 16 милиона светлинни години дължина на тези части на галактиката, на тези кълба на галактиките. Това са радиоемисиите, нали? Всичко това е, това е видима светлина, а това са с радиоемисии, тук са прихванати, зато и се вижда така. Ние не можем да видим радиолъчки, тук комбинирана снимка се вижда.
Нали, това е. За сравнение, друга подобна галактика, 3C-236, която е хрестоматиен пример, за която ще стане дума след малко, точно такива кълба 15 милиона светлинни години има. Значи, представете си това огромно чудо е, с такова излъчване. Пак казвам, те не се считат, тези радиоизлъчвания не се считат част от галактиката. Виждате, и те с видимата светлина, като се види, са далеч така от нея. Така че и не се използват като стандарт да се измерва дължината на галактиката. Края на краищата сега пушека може да върви и километри с влака, ама то не значи, че това е влака, нали? Както и примерно тези следи от реактивните самолети. Може са на десетки километри зад самолета, ама самолета е къде-къде напред. По същия начин. Нали, и тук. Така, огромните, вече гигантските радиогалактики са специални класове галактики, които нали, вече пак по същия начин имат гигантски такива кълба, които са се смята, нали, че биват причинени от свръхмасивна черна дупка. Заради това, че се получава тая още по-голяма структура, нали? Това са гигантските радиогалактики. Сега вече нека да обясним какво означава активна галактика. И нали, каква е разликата. Сега това е М87 хрестоматиен пример, значи на елипсовидна галактика. Тук се вижда ядрото и тук се вижда една пак такава струя от частици, която се вижда. Значи някои галактики, които сме наблюдавали, се класифицират като активни, ако те съдържат активно галактично ядро. И така определено много голяма част въобще на цялата енергия на галактиката бива излъчвана от точно това галактично ядро в много по-голяма степен, колкото всичките звезди взети заедно, заедно с праха и с газа, който е в галактиката. И има многобройни класификации и наименования, нали, номенклатури на активните галактични ядра, но тези, които са в така по ниските степени на светимост, се наричат Зайфарт галактики. Така че ако чуете Зайфарт галактики, да не се чудите какво е. Просто това са галактики с активни ядра, които са в по-ниска степен на светимост. И сега точно тези активни галактични ядра излъчват радиация през целия електромагнитен спектър. От радиовълни до рентгенови лъчи. Така че някои от тях могат да бъдат, разбира се, погълнати като ултравиолета от светлина и разбира се, видимата светлина от праха и от газа могат да бъдат праха, така че можем да не ги видим и затова виждаме, примерно, радиоизлъчванията и примерно, ако няма толкова прах, нали, така можем да видим и рентгенови лъчи, ултравиолетови лъчи можем да видим. Сега модела на това как това се получава е, че има, разбира се, както в черната дупка, има един диск на придобиване на материал, който се върти около черната дупка, която обаче е свръхмасивна, не е както обикновената черна дупка, тук говорим вече 150 милиона пъти масата на Слънцето, нали, в ядрото на галактиката и фактически тая радиация се получава както и при черната дупка, т.е. това тук е черна дупка, само че е свръхмасивна, от гравитационната енергия, която се обръща, нали, в други видове енергия, в светлина енергия или изпуска просто частици с скоростта на светлината, почти скоростта на светлината, нали, частици не могат да се движат със скоростта на светлината, знаем. Сега, както и при черните дупки, самата черна дупка не изпуска материала, а просто тя хваща материала, завърта го и го изстрелва тук. Но точно как става, механизма не е така
много добре изучен. Има също така и блейзери, се нарича, и те са такива пак с активни ядра, само че тая струя е насочена към нас, просто фенерчето е насочено в очите. И радиогалактика излъчва точно такива радиовълни, точно към нас ги излъчва, затова се наричат блейзери. И вече има модели на класифицирането, но няма да се занимаваме чак толкова, просто ги казвам, като ги чуете къде са. После има лайнери и това са, идва от Low Ionization Nuclear Emission Line район. Значи това е район с ниска ядрена ионизация на излъчването и затова се нарича, нали, това съкръщение лайна. Ние като лайнери, през океански лайнери, нали, като Титаник, нали, или като Симфони, просто едно съкръщение, нали, с ниска ионизация, ядрена ионизация на излъчването, нали, като се види в спектъра, нали, линиите на излъчване, то тогава се вижда и това нещо, че те са с така радиация. Значи емисията, нали, предаването, излъчването на тези лайнери се доминира от така слабо ионизирани елементи. И как така става, че те биват ионизирани? Ами, значи има няколко причини това да стане. Това или ще бъдат асимптоматични звезди от гигантския клон, ако си спомняте, нали, като минаваш през главната последователност, горе тук имаше един клон, асимптоматичен, където звездите вече в края му, нали, те са, нали, гигантски звезди с този бранч, клон се наричаше асимптоматичен. Дали ще бъдат активни галактични ядра или някакви други такива колизии, шокове се получават, така че тези три причини могат да бъдат причината за тая ионизация, която се получава. И интересно, че те са така голяма част от галактиките. Една трета от близките галактики се класифицират като лайнери. Точно това става. Сега да ви запознае сега и с Зайфари, с квазари, което е изключително интересно. Зайфарти, галактиките тип Зайфар, сега са един от двата типа активни галактики, заедно с главни типа галактики, заедно с квазарите. Те имат, сега не съм ви обяснил какво е квазар, просто след една минута ще ви обясня, но те имат ядро като на квазарите, което е изключително много ярко, далечно и с голяма светимост, на електромагнитна радиация, нали? С изключително голяма електромагнитна радиация, с много голяма светимост, яркост на повърхността, но за разлика от квазарите, които след малко ще разгледаме, техните галактики, тези Зайфард галактики, значи като се каже Зайфард галактики, там има нещо вътре, в тая галактика, което има изключително голяма светимост, нали, която виждаме тук. Самата галактика, понеже съдържа това нещо, в центъра си се нарича Зайфард галактика. Нали, то не е определен тип, да кажеш нещо да стане. Просто има вътре този елемент, който се нарича, нали, той се нарича Зайфард, както и квазари. Тя може да е галактика и вътре да има този квазар или Зайфард. Затова галактиките се наричат Зайфард галактики. Значи Зайфард галактиките са около 10% от всички галактики. Когато се видят с така, в оптична светлина, в видима светлина, повечето от тях изглеждат като съвсем нормални спирални галактики. Но когато ги разглеждаме с други дължини на вълните, значи това, като припомнете, ако искате лекцията, където разглеждах дължините на вълните, нали, за галактиките сега, като започваме да разглеждаме галактиките, тогава се вижда вече, че ядрата им светят невероятно и то толкова голяма светимост, колкото няколко галактики с размера на Млечния път. Сега вече да се дойде на думата да си кажем какво е това квазар. Сега, нека да ви покажа квазар.
Сега, веднага ще се разочаровате, като ви покажа. Квазар не е нещо, кой знае какво. Сега, нали, ето вижте, това е квазар. Първото нещо е далеч. Те са много далечи. Думата квазар означава Quasi-Stellar Radio Source. И затова се казва Quasi-Stellar. Или като звезда, източник на радиолъчение. Нали, квазар. Това са най-енергичните и най-далечните членове на активните ядра на галактиките. Изключително ярки. Те първото нещо биват идентифицирани, така те са идентифицирани първо като изключително така силни източници на червено преместване в електромагнитния спектър. И затова ще, ето вижте, то изглежда като звезда, а това е квазар. И понеже изглежда, казва, като звезди източници, високи източници на радио източници, и отколкото да изглеждат като галактики. Тяхната светимост може да бъде 100 пъти по-голяма от тази на Млечния път. И тая снимка, която виждаме, това е на квазара 3C273, хрестоматиен пример, много интересен, SDSS или Sloan Digital Survey. Нали, това каза ви, те галактиките по някакъв път биват класифицирани и по нали, космически апарат или по обсерваторията, която ги гледа, може да е космическа и така нататък. Сега, как става откриването на квазарите? Сега, през 50-те години, след като радиоастрономията започва да се развива вече усилно, в края на краищата една от причините за успеха във Втората световна война е използването на радари. И това дава усилено развитие на радиоастрономията. И затова през 50-те години вече война няма, но имаме вече тая технология и с нея вече ние можем да започнем да наблюдаваме небето и тогава се виждат много интересни неща, нали, когато започнем това да стане. И когато това става, астрономите забелязват, че някои звездни източници имат изключително силна радиоизлъчване. И правят се каталози, това става най-вече в Кембридж, в Англия, където метода на показване откъде точно идва тая радиация нали, се показва там. И, например, третия такъв Кембридж каталог се нарича 3C, оттам нататък, нали, тая галактика, която ви казах, 3C273, нали, този квазар, който виждаме, и се дава точно такова определение. 3C, значи третия каталог на Кембридж и там номера му. Сега, как ти ще определиш точно откъде идва радиоизточник, защото знаете много добре, че радиовълните са най-дългите и те имат най-слаба резолюция. Нали? И затова ти да намериш откъде идва радиоизточник, ами то е едно петно. То не е точна резолюция, нали, как да стане. Отначало те още са нямали интерферометрия, нали, да сложиш единия телескоп, радиотелескоп на една страна на Земята, другия на другата, за да получиш по-голяма дефиниция. Нали? Това го учихме как става с радиотелескопите, макар че няма да имаш по-голяма светимост, имаш по-голяма дефиниция, по-голяма резолюция, по-голяма така резолюция, нали? В смисъл, чистота на образа тогава ще стане по-изчистен образа, тогава няма да е толкова размазан, но тогава са нямали такава интерферометрия, това става вече 21 век, нали? Става преди 70 години са нямали, те са имали просто едни чинии, нали, с които да изследват, нали, както радарите. Затова
радиотелескопите, нали, те идват от радарите, които се развиват във Втората световна война, нали, както ви казах, и са просто едни големи радиоантени. И те приемат светлината, радиосветлината, защото радиосветлината пак е светлина, то е електромагнитна радиация. Приемат обаче, въпросът е, че там няма резолюция. Ако се спомняте критерия на Райли, тя зависеше от дължината на вълната. Нали, критерия на Райли. И то тогава, като имаме, нали, става дума резолюцията, може да си припомните лекцията, като имаме голяма дължина на вълната, то тогава имаме слаба резолюция. Нали, не се вижда така ясно, бързо вижда се замъглен. И така, че да се определи точно откъде идва нали, светлината, той източник е много трудно. Нали, като се използва само един такъв телескоп, е изключително трудно. И затова става много трудно. Обаче, намерили са му и на това начина да се оправят. Като се погледне пък с обикновена светлина, там се виждат просто да се види няколко звезди сега. Ама коя от тази е? Тази ли е? Тази ли е? Тази ли? Как да намерим как това да стане? Виждат се няколко звезди и коя от тях е той специален квазар, е много трудно да се определи. Обаче и на това се намери начина да се оправи, на това се намери решение на този проблем. И този проблем се решава просто, не мога да си представите колко просто и колко гениално. По същия начин, както Стиглър, както ви казах, с техниката му да види далечни галактики. И тук изключително проста, изключително гениална техника. Значи тук да кажем, примерно, че ние търсим място на този предишния квазар, който ви казах, 3273. Той по този начин е намерен. Сега, значи, вижте какво става. Забелязва се, че Луната ще мине по пътя на 3273. И то тогава, вижте сега какво става. Когато Луната мине, той е радиоисточник, понеже казахме, че той е силен радиоисточник, изведнъж ще млъкне и след това ще се появи от другата страна. Само че, виждате, Луната, нали, е кръгла. Значи, тук има тази крива. Когато се появи от другата страна, тя, вижте, тази крива тук е така. А пък като от тази страна е така, значи ще се получи един хикс на това място, защото като излезе от другата страна, нали, да кажем, че Луната се движи в тая посока, значи като излезе от другата страна, пак ще чуем радиоисточника. Сега обаче, коя от тия звезди е там? Значи имаме два хикса, които можем да направим. Един е тук, защото виждате, тая черта е нататъка, другата е нататъка. Значи той ще бъде тук. Благодарение на това, че Луната има точно така форма, едната крива е нататъка, вижте, а другата е нататъка. И те ще се съединят тук. Обаче имаме и тук, и тук. Сега, кое от двете ще е? Значи, тук като е, един радиоисточник се вижда, че той издава. Пък тук като е, се вижда, че не издава никаква радиоизлъчване, никой не се издава. Ясно става дума, че това е обекта. Знаете, става дума и че тук има такава слабичка синя звезда, която изглежда като звезда, тие затова са я наричали звезда, като звезда радиоизточник. Се вижда една слабичка 12-та величина звездичка, синя звездичка, а пък тук няма такова нещо. Като влиза и като излиза. Ясно става дума, че тая звездичка е причина. Вижте, гениално и много, много просто. Сега, когато това се прави, като се прави това изследване и когато тая техника се използва, се вижда, че така местата на други радиоисточници могат да бъдат определени много точно и те виждат, че започват да съвпадат с слабички такива сини звезди. Точно това, което видяхме, нали, в
в началото, в тази снега, нали, точно такава слабичка си незадето. Тук това е квазара 3273, това виж. И затова те биват наречени, нали, квазари. Сега, виж, ще кажеш, че модела знам, че не е звезда, само че звездите са много слаби източници на радиоемисии. Така че не може да бъде звезда, която да излъчва толкова много голяма радиоемисия. Значи, спомняте, че радиоемисиите, радиоизлъчванията ставаха, когато имаме ускорени електрони в магнитни полета, точно както и радиото, както и мобифона, нали, по същия начин действа. Просто се ускоряват електрони в антената, нали, и те с тяхното си ускоряване, те създават радиовълни и по този начин не може и телевизия, и радио, и GSM, нали, мобилни телефони и така нататък можем да използваме. Така че там няма такова ускоряване голямо при звездите. Там имаме повече ултравиолетова, видима светлина, имаме нали, червена, може би инфрачервена светлина има, но нямаме толкова радио светлина. Тук имаме огромно радио излъчване, което е толкова невероятно и идва от толкова малък източник, нали, след като го намерихме и този източник, че не може да бъде звезда. Какво тогава ще бъде? Нали, сега започва да се изследват нещата вече с оптична светлина. И тук се вижда точно, виждате Хъбъл, ни дава точно така снимка на 3C273. Значи тук, сега виж, тези линии са от дифракцията на телескопа. Това не са просто, да кажем, това е грешка. Просто е дифракция на телескопа. Но той е сноп, тук където се вижда, е страшно интересен. Виждате, точно тук се вижда. Тая струя, която се вижда. И знаете как това се получава, това го обясних точно преди малко. Вижте, като се направи снимката, се вижда като една голяма ярка звезда. Обаче, когато камерата на Хъбъл, специално пригодена за такива изследвания, затъмни централната звезда, вижте, тогава се видя галактиката около този квазар. Ще е невероятна снимка. Като се затъмни. По същия начин, с просто око, ние не можем да видим спътниците на Юпитер, макар че те са пета звезда величина и би трябвало да ги видим, обаче Юпитер не заслепява. Така че като заслепим тая централна част, като я закрием, изведнъж започва да се вижда галактиката, на която той квазар принадлежи. Изключително интересно. И тук вече тая техника ни дава способността вече да изследваме и галактиката, в която тия квазари са, защото премахва точно тая свърхярка централна част. Сега, спектрите, ако те не бяха толкова причудливи обекти, нали, да имаха такива причудливи свойства, спектрите на тия квазари са изключително така невероятни. Няколко астрономи, от които най-известният Мартин Шмидт, който става и така медийна звезда също, през 60-те години снимката му има в Тайм, на първа страница, нали, дава се, че изследвал тези квазари, като използва 5-метровия телескоп в Паломар, обсерваторията, и като им вижда спектрите, се вижда, че те са изключително необичайни спектри. И то необичайни, като отколкото на звездите. Ето вижте, това е спектъра. Те просто нямат никакво съпоставяне с това, което виждаме с такива нажижени газове в лаборатория. Нали, спектралните линии въобще не съвпадат. Мартин Шмидт, нали, прави това откритие 1963 година, преди около 60 години. И се вижда, че има такива излъчващи линии, не поглъщащи, въпреки че са черни. Тук това не са линии на поглъщане, това са на излъчване.
в линиите на водород, и то от Балмар сериите, бета, гама и делта, които са така отиват, които са по нали, така, прибрани към, към по-късите дължини на вълните, макар че не са били и към, към нормалния спектър на, на водорода. Така, тук се вижда горе оптичния спектър на квазара 3273. Сега, черните линии, както ви казах, ето ги тук, нали, които, които ни се дават черни, нали, тип бета, бета, гама и делта. Нали, тук ни се дава нали, спектъра на 3273. Вижте каква, какви дебели линии са първо. Тук вижте какво чудо е това. И вижте как, като ги сравним с една лампа, нали, която имаме в в лабораторията, просто с хели и с водород, за да може да видим какво става. Вижте как са преместени. Делтата е тука, гамата е тука и бетата е, е тука на лампата. Вижте как са преместени, какъв огромно, какво огромно червено преместено, защото виждате, тия линии тука са преместени в, към червено, към червената страна на, на, на спектъра. Значи, тука не се дава също. Вижте, те би трябвало да бъдат тук, а вижте къде са. Нали, Балмар линиите са тук, нали, делта, гама и, и, и бета. Нали, това е в, в лабораторията, което ще трябва. А тук вижте как те къде са преместени. Тук просто става нещо невероятно. Някакви нови неща започват да стават. И освен това се вижда, че те са нали, по-такива разтегнати. Не са така нали, както така, виждате, са по-разтегнати линиите, по-така размити линиите, които се получават. Така че се вижда, че какво става, колко е голямо червеното преместване. И така че се вижда, че тук имаме 16% червено преместване. Вие представяте ли какво е нещо? Значи това, като го изчислим с закона на Хъбъл, това е разстояние на 2,2 милиарда светлинни години. Нали, с константа на Хъбъл, която беше 71 км в секунда. И той си мисли отначало, че това е горещ водород. Като примерно се получава едно замърсяване от други, което дават и другите линии. Което е червено преместено, с доплеро преместване. Нали, но това пък изисква червено преместване 16%, което е 16% от скоростта на светлината. Вие можете да си представите това нещо. След като знаете много добре по формулата, че Z е равно на скоростта, делено на скоростта на светлината. И като имаме 16%, това означава, че V е равно, нали, на 16% от скоростта на светлината, и това беше с нерелативистичната формула, когато имаме Z по-малко от 20% или 0,2. Сега тази възможност да има такова голямо червено преместване не е била просто дошла на ума на никой, защото никой не очаква да има такива огромни червени премествания. И сега галактики, да, ама звезди да имат такива малки звезди, да имат такова огромно червено преместване, това е нещо невероятно. Това не може да стане заради разтягането на Вселената, защото звездите са част от галактиките. Галактиките са преместват, ама звездите да имат такова червено преместване, просто невероятно. Сега също и спектралния район, нали, в който се гледа, тогава, който е бил достъпен на астрономите, които правят тези спектри, виждате тук на фотографска плака, не включват ярките балмерови линии на водорода, водород А, която се намира обикновено на 6563 ангстрема, но тук тя бива изхвърляна
бива изхвърлена на 7600 ангстрома. Виждате какво става. Вместо да е нали, на 6563, тя бива изхвърлена на 7600. Тук не са дава. Тук просто я няма тук на тая схема, тук не може да я видим. Но като видим Балмар линиите в А, тук са нали, в бета, гама и делта, но като видим в А, то тогава се вижда, че са изхвърлени на 7600. И сега, веднага след като Шмидт нали, обявява това, което той е открил, спектрите на други квазари започват да бъдат тълкувани в същия, по същия начин. И един от неговите колеги в Калтек, Джеси Гринстайн, веднага разбира, че спектъра на квазара 3C48, нали, пак на Кембридж каталога, има даже 37% червено преместване. Сега, как става това нещо? Каква е причината да имаме такова огромно излъчване на енергия от квазарите? Какво става тук? Отначало това е тайна. Как може, разбира се, да има толкова малко място, да има толкова много енергия? Ние не очакваме сега от пиратка да има експлозия като атомна бомба. Разбирате ли за какво ви говоря? Ако мога да направя това сравнение. Пиратката си е пиратка. Дрян, един път и готово. Малко съседите ще крякат. Ама, нали, това е. Не може да разруши цял град. Докато имаме тук малко нещо като пиратка, която разрушава цял град с енергията си. Сега, физически нищо не разрушава, но енергията, която освобождава, е съпоставима с това, което ви казвам. Сега, тук вече започва да става връзката с активни галактични ядра. Значи, те имат подобни спектри в оптичния диапазон и са ярки в радиоспектъра. Така че, може би, същия механизъм може да бъде използван, за да обясни необичайните свойства на двата типа обекти. И на активни галактични ядра и на квазарите. Сега, може би активните галактични ядра са просто Алибаба версии на квазарите, ако мога тъй да кажа, нали, по-нискокачествени или с по-ниска енергийна излъчване, с по-ниско енергийно излъчване на енергия, отколкото квазарите. Ако е така, то тогава квазарите би трябвало да бъдат в центъра на галактиките. И наистина точно това става, се вижда, че това е така. Сега веднага започват да се претеглят възможностите, като се вижда, че това е факт, че източника на радиоизлъчването на квазарите е изключително малък. Веднага започват да се претеглят възможностите чрез процес на елиминиране, както беше ви казах и с неутронните звезди. Значи, спомнят си, неутронните звезди бяха с процес на елиминиране. Значи, не са извънземни, защото те идват от всички страни, не са само от една страна. Не са обикновени звезди или мъглевини, макар че има звезди, които нали, пулсират, но нямаме да пулсират примерно 1000 пъти в секунда. Не са затъмняващи са двойни звезди, защото пък нямаме толкова бързо въртящи са двойни звезди. Не са променливи звезди, не са бели джуджета с специални такива горещи петна на радиоизлъчването. Това беше за неутронните звезди. Сега, по същата логика, по същата елиминация, по същата методология, ние започваме да елиминираме това, кое може да бъде и кое не може да бъде квазара. Значи, химическа енергия няма как да бъде. Нали, дори експлозии, химически експлозии нали, от динамит или тринитротолол, TNT, няма как да бъде такава голяма енергия от такова малко място. Значи няма как да бъде. Второто нещо, няма как да бъде
най-голямата енергия, която познаваме, нали, термоядрената енергия, която става в ядрата на звездите, и това няма как да е, защото това няма как да бъде толкова такава енергия в толкова малко място. Сега, вече като минем тази най-голяма енергия, която познаваме, другата, още по-голяма енергия е енергията на взривяването на звездата вече. И това е, нали, със свръхновата, но трябва да имаме толкова много свръхнови, че това изглежда невъзможно на такова малко място. Нали? И тук вече няма това да стане. Така че започват нещата да се чуят. Има още една възможност, сблъсък на материя и на антиматерия. Тя наистина освобождава 100% от енергията. Значи, по формулата е, енергията е равна на масата по скоростта на светлината на квадрат. Като имаме маса и когато се сблъскат материя и антиматерия, протон и антипротон, електрон и позитрон, те тогава освобождават абсолютно всичко. Значи колкото е масата, като се умножи по скоростта на светлината, толкова ще имаме енергия. Това е невероятно. Това е просто невероятна енергия. Но въпреки това, пак се оказва недостатъчна. Не толкова недостатъчна, ами когато частица и античастица се унищожат, това става и в Слънцето, защото знаете много добре при водород, хелий цикъла и въглерод, кислород също и два цикъла, те се освобождават античастици и те като се съединят, те освобождават лъчение. Обаче, това лъчение е гама лъчение. Ние не наблюдаваме тук гама лъчение, ние наблюдаваме радиовълни. Разбирате ли за какво става дума? И така че и това се елиминира. Единственото нещо, което остава, е просто освобождаване на гравитационна енергия. Само че проблема е, че гравитацията е най-слабата от всички четири сили. Фундаментални сили. Става нещо много интересно тогава. Наистина започва да се изследва. Така в средата на 60-те години. Какво става тогава? Това нас ни е познато от този диск на придобиване на черните дупки. Значи, когато имаме обаче вече една свръхмасивна черна дупка, когато вече имаме така свръхмасивна черна дупка, то тогава какво ще стане? То тогава имаме такива черни дупки, които са примерно с маса от 10 милиона до милиарда пъти по-големи от масата на Слънцето. И тая черна дупка яде всичко около нея си. Може да си представите. Освен това, тая черна дупка, диаметъра е колкото от разстоянието от Слънцето до Земята. Вие може да си представите какво огромно нещо е това нещо. И това яде всичко. Газа около нея го върти и прави изключително много силен източник. Сега, верно, че най-близки до Шварцвелд радиуса, там ще са вече рентгенови лъчи. Но пък малко по-нататъка има, ще бъде радиолъчи. Разбирате ли за какво става дума? Ще има много силни радиолъчи. И те ще бъдат точно такива. И точно това ще стане, ако примерно имаме такава масивна черна дупка в центъра на галактиката, която е заобиколена от материал, така че материала не може да избяга настрани, да кажем. Нали? Виждате материала тук, той е заобиколен от всякъде от материал. И тези лъчи, които се излъчват, въпреки че са радиолъчи и могат да преминат през прах, то материалът тук е толкова дебел, че той не може да мине, само отгоре, където е по-тънката част. Защото знаете, като се върти едно нещо, материала се изхвърля навънка. Инерцията го изхвърля навънка. Затова като завиваме надясно, телата ни отиват наляво. Като спираме спирачката, колата спира, обаче телата ни продължават да се движи да отиват напред. И заради това, поради инерцията, тая част е тук дебела. И затова материала не може да пробие там, а им пробива тук. Въпреки че радиоматериал не може да мине през тук. И затова се получават такива две струи. И точно това се смята, че е причината за огромната радиояркост на квазарите. Имаме свръхмасивна черна дупка в центъра на галактиката и точно тази свръхмасивна черна дупка
прави точно това излъчване. Ето ви тук една картина вече. Това е картина, нали? Това не е снимка, където ни дава квазара ULAS J1120 плюс 0641. Спомнете си, J беше за епохата, нали, юлианската епоха, 1120 беше за ректасцензията, а плюс 0641 беше деклинацията. Така че това са, да, спомнете, това бяха номенклатурата на галактиките. Но мисля, че доста материал взехме. Нека да спрем до тук. Следващия път ще ви покажа един страшно интересен обект, който точно противоречи на еволюционните теории и точно ги оборва, както и всичко в Вселената. Не за друго, ами просто е писано в Псалм 19. Небесата разказват славата Божия, а не разказват еволюционната слава. Нали? Те просто разказват славата Божия. И не мога да бъде по друг начин. И ще запознаем точно с този квазар, който напълно им обърква сметките. Нали, както тази галактика, която ви казах преди, ушким далечна, обаче беше, нали, нямаше такива сини звезди, пък беше спирална. Както пък и другата галактика, която ви показах, която пък нямаше черна материя. Виждате, че нещата не са такива, каквито ни ги казват, и не трябва да едем всичко, което ни сипват. Просто не е здравословно. Трябва да знаем на кое да казваме ние, на кое да казваме да. Така че, благодаря за вниманието. Очаквам да ви видя следващия път. Сблъсъците на галактиките, квазарите и зайфарти и всички други неща, които учихме. Радиогалактиките са изключително красиво и невероятно нещо. Просто разтягат човешкия мозък до човешкия ум, така до предела. И виждате, че трябва да използваме различни така хитри техники, за да можем нещата да ги проучим и да ги разгледаме. Но ще продължим следващия път. Очаквам да я видя. Бог да я благослови.